И здравейте хора, аз съм Венслав Маринов и както виждате, днес ще играем Crush and Rush. Rush and Crush. Така, първо ни дават писмо от 100 купа. А сега знаеш какво да правиш. Така. Първо тук ти дадат безплатно. И ни дават... И аз не знам какво. Едно тъпо. Така да видим. Това не знам какво е. Пак от уния тъпите неща. Добре. Колата вени. Сега, тук тия... Не, другото сложиш, другото е по-добро. Така е. Другото е с Б, по-добро е него. Трябва да махнеш това. Добре, готово сега. Отвори някоя кола, по-бързо ти трябва. Така. Къде беше това? Това, тук ще беше при това за колите. Така, като цъкнете тук, след като натискате Card Draw, натискате Zwip. И ви дава кола. Каква ли кола ще ми се падне? Да разберем. 4 звезди. Екстра. Това също като твоята, ама с друга боя и с една звезда повече. Айде. Така, слагаме я. Поцелуя. Само, че няма, защото... Добре, айде ще поцелуваме. Така. Така, както виждате в момента поцелваме колата и вече останах без пари. Така, започваме. Къде беше да си сложиш снеда? Риде. Готово. Така, започваме. Тискате Race Mode и после Start. Не ли е Раки Моде? Race Mode се нарича. Добре. Така, започваме. Не става. Добре, започваме. Тук, където пише Jump, когато дойде кола, правите така. След малко ще... Като минете от тук, ставате по-бързо, защото това е буст. Има едни кутии с едни знакчета, не знам какъв е. Въпросителен. И трябва да ги взимате, както виждате, Вени преди малко пропусна един. Ще ви покажа това. Ето, гледайте сега. След като я взема, ни даде буст. С този буст може да минавате ето така през колите, както си искате. А така като минете през рампалетите. Да, тук има малко едно чингенце. Когато го видите, го вземете, защото там, то не е точно като чинге, то е нещо като чинге товарач. Да. И така вие, като го блъснете, отзад той ви кара и вие и не ви се хаби от гориво. Той е там долу, както виждате, има гориво. Който виждате в момента пред мен. Дойде самолетче. Да го видим какво прави. Трябва много да се пазите от тези изстрели. Ще стане лошо. И те ви махат също и скоростта, от гъста, ако ви оцелят. Да, затова трябва да гледате. И Вен, знаеш, малко ще свърши гъста, защото виж къде е бензиностанцията, ти имаш малко. Как като ви излезе, значи състезание. Ако... свърши гъста. Няма нищо, да продължаваме. Вени, покажи ми къде са босовете. После. Не сега. Така. Дават ни 60 000 парички, май. Видим дали е така. И не. Не бе, не виж, че имаш писмо. Така, да видим сега. Писмото могат да са какви тия. са писмата? Добре. Да я зареждам. Добре. Ма ти не можеш. Нямаме пари. Добре, след като дойде тук, както виждате, имам мали, купа. много купа. Направи си пак за кола. Така, сега, след като си подсиля още веднъж колата, както виждате, можем още един път да вземем кола. Да видим коя ще се падне. И колата, която се пада е... Бърза колица. Да, добра. Така, включваме да сме с нея и да видим колко може да я заредиме. Не много ще ти заредиш една другата. Добре, сега ще за... Чакай, дай тук имаш. Имаш медал. Така, сега там при писмата го приеми. Да, знам. Така, после ще поцелваме още. Така, започваме. Ето, че знаеш, ние сме гледали на офиса. Така. Хед, 2 хед, тук има босове. Първия бос е... Ето този. Пусни. Сега ще ви покажа как да го минете. Хора, моля ви, от тук клипа може да стои тъп, но моля ви, не и гледайте си го целя. Така. Започваме.
Така, даваме газ. Дай газ до дупка. Стига. Опа! Но състезания ще мина, ако те пусна също мене. И ако ме пусна с моя мустанг. Сега от тия трябва да се пазите, защото иначе ако се блъснете, ще фърчите. Видете ли ония джип какъв ръкна? Втори път. Така ще хвърчиме и ние, ако се ударим. Боса! Боса иде! Така че трябва много да внимаваме сега. Гледайте как си мина. Така, сега. Готово. Картежница, гледайте. Сега пуска ракети и трябва да се пазите от тях, защото ако ви оцели, ще изхвърчите. Опа! Не ми демонстрирай. О, няма. Ето, както виждате, стреляте по него. Той рядко ви учва, ако знаете как да играете. Както виждате, аз си седа на едно място. Той рядко... Уоу! Почна да стреля по 2 ракети. Това не е добре. Но, на кого му пука? Все пак ще го победя. Оу, леко, баце! Леко! Малейта, бриджитайка, кака. Шата унищожа. Давай, дай още малко. Победа за мен. Охо, колко парички. И не се чак толкова, но само 250 юз. Така, гифтбокс. Сега ще ви покажа какво прави. Ако не знаеш, ще покажа къде се пускат. Знам. Така, първо. Така, да видим. Ета кола, която ви я дават, така изглежда последна. Да, това е последната. Така, сега, като натискате тук, за 2 гуми да чакате. Така, 8 купа. Ще съберем 8 купа и ще ги дадем, защото иначе трябва да чакаме много дълго. То ще ги имаш вече. О, да. Така, да видим. Тук също имаме 1500 пари екстра. А на мен днеска приех и ми дадоха 2 невероятно хубави коли. Така, гифтбокс. Давате 8 и да видим какво ще ни се падне. Това, което се падне 15 000 парички екстра. Сега бе да я подсилваш та. Сега да подсилива колата, защото ние все още много малко подсилена и не е чак толкова издръжлива. Нито пак бърза. Да. Сега ще я подсилиме и след като стане това... Вие иска 3000 за една звезда. За да стане с една звезда повече. Така, продължаваме да я подсилваме. Ама подсилваме колкото можем, защото... Хора, пазете си купата, пазете си 50. За 50 купа, вижте колко пари може да си вземете. Като натиснете за 50 купа 65 000. Това никак не са малко пари. Вени, най-си пак там при гараж. Не виж, че имаш нещо. Индекс. 4 звезди. Това за тая кола. На тая кола сте я дали почти последна. Тая. Дай пак. Една кола. Това не е ли моя мустанг? Не. Не знам къде са. На мен сме го дали направо последен. Така, сега, тук, като натиснете първия левел, като пуснете първи левел, натискате и тук правите състезания срещу други хора. Както видим, аз играя срещу някой си бендж. Този набен хора. Така, даваме газ. Това там, където пишеше пор, на мен е било перфект. Елно и на мен. Кога играх в това профил? В моя. Има ли някакво значение? Опа! Буст! Така, сега ще гледам да не се блъскам много. Хора! Гледайте като скоча и прелитам доста. Много гледам да я скачам, защото така малко се позабавям. Напротив, кажа същата скоро, само че не ти се увеличава, нито смалява. Добре. Хора, в моя Фейсбук бях си пуснал и всичките неща, къде ги има там. И знаете ли колко стигнах рекорд? 1 милион и нещо. Кажи им, Вени. Да. Така, бързо. Видим съм. Сега гледайте. Сега мога да минавам през колите, когато си искам. Но след... вече свърши. Вече не мога. Така, сега
да се стегнем малко, защото той иначе ще ме настигне. Опа, не. Хора, Не. и когато стигнеш О, много... той има буст. Гадост. Не, би ме. Не ме побеждавай. Не. Бите. Би ме. Хора, аз при мен включих О. нов бос. Ма не ми го показват. Гадно. Това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте го. Абонирайте се за моя канал. И ще видим следващия път. Чао!